Здравейте, приятели! Радвам се, че сте открили каналът ми в YouTube Healing Energy. Тази вечер ще направя един разклад за идващата седмица. Това са едни от най-новите ми карти. Оракул на женската сила. Много са красиви. Ето вижте. За целта направих 3 избора. Това е тюркоаз, ахат и също този кръгъл тюркоаз, който виждате тук. Сега ще изтегля по една карта за всеки един от тези камъни. Може да си изберете един от трите. Избора. И като обяснение ще получите една богиня или силна жена, която определя този избор и определя вашата следваща седмица. Много са красиви картите, усещат се прекрасно в ръката. Сега ще изтегля картата за избор номер 1, картата за избор номер 2 и картата за избор номер 3. Давам ви няколко минутки да си видите какво ви резонира най-много. Ето това е обложката на картите. Много е красива, усеща се прекрасно. Шакти от Ким Касандра Шмидт е авторката. И така, да видим избор номер 1. Избор номер 1. Това е Хеката. Хеката ви стимулира да се променяте. Стимулира ви към промяна. С отворени ръце те поздравявам, казва тя, в промяната в твоя живот. И си позволявам да променя курса. Това е посланието на номер 1. Какво повече означава, ще ви кажа веднага. Когато Хеката, богинята на нощта и на промяната, се появи в дадено четене, това означава, че часът на това да стартираш ново нещо е започнал. Лунните фази, както и различните портали са нейните темите, с които тя се занимава. Тя е отговорна също за промяната на естествения принцип на живота. И освен това е известна и позната като трилицевата богиня, която представлява като Дева,
растящата луна, майка, пълнолунието и старата мъдра жена, луната, която намалява, която върху небето, земята и подземния свят господства. Фазите на луната се отнасят за различните фази в живота. Хеката държи този ключ на разбирателство, на разбиране за света и за своите ръце и ти отваря една врата към нови светове и автентичните версии на твоето аз. За да утвърждението, което използва Хеката, е именно това, което ви казах в началото, че с отворени ръце поздравявам промяната в моя живот и си позволявам да коригирам курса, който съм поела в момента. Това, което може да направите е различни упражнения. Вземате една тетрадка или журнал, където си написвате въпроси от рода на къде в твоя живот би трябвало този курс да бъде променен, на къде можеш да приемеш нов път, какво искаш да промениш в себе си, така че да пристигнеш на твоя духовен път. Етеричното масло, което подкрепя Хеката, това е риганът, маслото от риган, което е енергиен носител на именно този трансформативен процес. Кристалът на тази карта е черният обсидиан. Това беше за номер 1 и Хеката. Да видим избор номер 2 и този красив ахат. Една феичка. Една магична феичка е номер 2. Това е енергията на чудеса, енергия на сбъдване, утвърждението за тази карта е: аз съм магнит за чудеса. Казвайте си това често през деня и ще видите как нещата ще започнат да се случват във вашия живот по магичен и неочакван за вас начин. И да видим този красив тюркоаз, какво крие зад себе си. Хестия. Това е вашият вътрешен храм. Хестия. Това е музата или богинята на вашия вътрешен храм. В момента нейното послание е да се оттеглите, да се обърнете навътре към себе си, да се отдадете на почивка, да имате повече време за себе си, да релаксирате и да видите какво ви е необходимо наистина в момента, защото човек наистина успява да чуе повече себе си и мислите си, когато се е отдал именно на това вътрешно съзерцание, когато обича да чува себе си и своите мисли. Посланието на Хестия е: връщам се в моят вътрешен храм и по този начин идвам или ставам наистина себе си. Това, което съм, да погледнем и в книжката какво точно иска да ни каже Хестия. Знаете, всички карти имат своя определена книжка и какво точно е имало предвид авторката. Това беше моята интерпретация на тези карти.
а това е гръцката богиня на огъня. Освен това, а, тя е покровителката а, на стадата и народното място. Тя олицетворява осъзнаването и независимо от това какво във външния свят се случва, тя ни призовава да намерим лечение в спокойствието и медитацията, като се обърнем изключително към себе си. Етеричното масло, което ни помага, това е топлото и енергийно и топлия енергиен аромат на джинджър. Опушеният кварц е кристалът на богинята. И още едно послание на тази така красива богиня. Вижте още веднъж. Тя е наистина прекрасна с този огън, който държи в ръцете си. Тя казва: отдай се на себе си, в твоят вътрешен храм ще намериш отговорите и цялата сила, от която имаш нужда. Това е Хестия. И още една карта ще изтегля, като това беше номер 3. Ще изтегля още една карта. Послание за идващата седмица. Подарък за всички ви и за всички ни. Да видим какво още искат да ни кажат тези мъдри богини, мъдри жени. И този оракул на женската сила. Какво искат да ни кажат те? Красни са картите. Благодаря на Вселената, че ми ги изпрати. Музите на вдъхновението. Вижте колко са красиви и те. Музите на вдъхновението идват при нас следващата седмица, за да ни изпълнят с креативна енергия. И по този начин ще успяваме магнетично да привличаме идеи към нас. Нека следващата седмица да бъде изпълнена с много креативитет, красота, креативната женска енергия, която всяко от нас, жените, притежава и която ни помага да бъдем женствени, такива каквито трябва да бъдем в действителност. Желая ви една прекрасна вечер. Надявам се това четене да ви е било полезно. Ако ви е харесало, че направих това четене на български тук и сега, абонирайте се за моя канал и натиснете камбанката, за да получавате и следващи видеа. Ще съм много щастлива, ако съм ви полезна и това ще ми помогне да споделям нови видеа с вас. Успешен старт в първата седмица, така да се каже, работна седмица от новата година. Желая ви много просперитет, любов, усмивки и красота. Бъдете здрави!